Здравейте, прекрасни! Добре дошли в моят YouTube канал Mela's Workshop. Аз съм Мария Велева и заедно с вас ще се учим да създаваме прекрасни торти, да правим декорации за тях, да декорираме бисквитки с айсинг, с вода. Също така за хората, които спортуват, ще създаваме здравословни и полезни десерти без захар. Ако харесвате моето съдържание, ще се радвам да се абонирате за каналът ми, както и да ме последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. Ще оставя по-долу линкове към профилите ми. Благодаря ви още веднъж, че сте с мен. А днес с вас ще направим една 3D торта автомобил. За нея ще са необходими ванилови или шоколадови платове, маслен крем или ганаш, както за пълнежа, така и за измазването. Ще декорираме нашия 3D автомобил торта с вода. Ами време е да започнем. Разпечатала съм самата кола, отгоре как изглежда. Има най-различни такива скици в Pinterest, там може да откриете всичко. Както и двете страни на колата. Лявата и дясната съответно. Сега започваме сглобяването на тортата. Вземаме си една подложка. Трябва да е дебела. Аз не работя с тънки подложки. Започваме сглобяването. Пак реших да се робирам съвсем леко с прясно мляко, тъй като ми се виждат наистина много сухи самите блатове. Не ми се иска тортата да е като суха паста. Съвсем леко, тук не трябва да е много сироп. Сега я поставяме в хладилника да стегне и после продължаваме с спокойната и декорацията. Направила шоколадов ганаш за измазване. Измазали тортичката два пъти с ганаш или с маслен крем и я оставяме да почива около 12 до 24 часа в хладилника. Днес с вас започваме да я декорираме.
тортата ми с фондан. Размесила съм си бял фондан. Ще го разточа и ще зафиля по-скоро тортата с него.